Ай, барем. Здрасте. Аз не съм с поворотен, да, идеалика пети е Москва. Шат, а па си поворот, мета, шат. Ба, ес бонц, мета. Мен гонц, мета. Да, мен к принципи бетар, мета. Инча? Ду. Ала, ес кепер си. Мен ку без батор, ай ку си кесе дгам, мата си. Осман, нико е бана.